Добро утро! Епизод номер 375 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е пленници на правилата. Неизбежно в случаите, в които започнете да увеличавате броя на хората във вашия екип или пък увеличавате самия брой на екипи, тогава когато все по-често наемате хора, появяват се вълни от нови лица в офиса, в един момент дори започвате и да не разпознавате човека, който, с който се разминавате по коридорите, дали е ваш служител или е човек отвън. Неизбежно тогава, когато се увеличат хората, има нужда от създаване на още по-ясни и отчетливи правила за това какво, не само какво се случва, но по какъв начин хората в един момент общуват и вършат работа заедно. И това с най-добри намерения, обаче забележете, води до една ситуация, в която хората във вашия екип, а и в другите, се превръщат в пленници на правилата. Тоест в един момент те буквално не могат да си свършат работата, защото някой друг не използва здрав разум и това, кое е най-добре към момента, а следва някакво правило, което е вършило работа към един момент и все още може би за някаква степен. Обаче, за да се свършат работа, за да се свърши нещо само чрез следване на правила, това е всъщност дори е дефиницията. Първо, че е много трудно, почти невъзможно, но буквалното следване на правила е дефиницията за така наречената италианска стачка, в която хората, когато искат наистина да стачкуват, без да нарушават закона или вътрешните процедури, започват да ги следват буква по буква. И почти е невъзможно да се свърши каквото и да е, ако хората следват правилата. И в един момент трябва да си отговорите на въпроса като ръководител на екип. Искам да създавам още повече правила или искам да създам повече етика, морал и здрав разум в хората? Повече правила или повече здрав разум, етика и морал? Професионална етика. Защото, ако се замислите, правилата работят до момент, в който не станат прекалено много. Когато са прекалено много, всъщност те, първото нещо, което ще се случи, че хората няма да ги познават. Те могат да абсорбират и да разберат и да прилагат нещо, което е в относително упростен вид, а не страници и страници с процеси, процедури и правила, с които някой си е свършил работата, като ги е написал, но те практически са неприложими, просто защото са толкова много, че хората не могат да ги държат в съзнанието си, особено ако са наскоро пристигнали в компанията. Та основното послание от този подкаст е: какво може да направите така, че да не превърнете вашите екипи в пленници на правилата? Правилата, които имат добро намерение да подпомогнат тяхната работа, но в един момент, ако поставите следването на правилата, и това много лесно може да разберете по какъв начин допринасяте за този проблем да съществува, да имате екипи, които са пленници на правилата, тогава, когато поставите правилата пред крайната цел, чрез която всъщност правилата опосредстват постигането на определена цел. Нека да дам конкретен пример. Ако имате правило, да речем, да няма телефони и компютри в работните ви срещи. Нали, това е хубаво правило, за да могат срещите да са по-кратки, хората са по-концентрирани, въобще да водите по-ефективни срещи, си въвеждате правилото да няма лаптопи и телефони. Обаче, да приемем, че очаквате визита от клиент, който пътува от чужбина, не може да се оправи или трябва да отидете да го вземете от летището, или т.е. имате нещо, което, за което ще ви е необходимо използването на телефон. И въпросът е, влизате ли с телефон в срещата и съответно провеждате си срещата, работите с вашите колеги, обаче когато получите позвъняване, излизате и си свършвате работа, или ставате пленник на правилата и не влизате с телефон, или пък ако ваш служител или ваш колега влезе с телефон, му казвате да излезе от срещата или да си остави телефона навън. Ето това е конкретен пример, където естествено, че правилото работи, за да можете да имате по-ефективни срещи, обаче тогава, когато
има нещо, което е извън правилата, има смисъл хората просто да използват здрав разум, а не да стават пленници на правилата. И ще завърша с още една комична история, която буквално вчера ми се случи. Моята съпруга се поръчала книга през някаква онлайн книжарница, само че не може физически да отиде да вземе. И тъй като от едно и също място, от един същи офис на куриер си получаваме вече с години книгите, отивам и с моята лична карта казвам нейния номер поръчка да си взема нейната книга. И хората там винаги не познават, обаче сега има нов служител в този офис и той казва: трябва да завидам пратката, трябва получателя да се съгласи по телефона, а на съпругата ми телефона съответно е изключен, защото тя физически в момента е нещо като среща, т.е. тя няма да вдигне. И момчето казва: ами правилата са такива, че не мога да ви дам пратката без тя да се съгласи по телефона, аз му казвам предварително, че телефона е изключен. И всъщност той ще следва правилата формално, но ако имаше служител, който ме познава, че от години, нали, че съм аз човека, който седи зад този получател, нали, моята съпруга, нали, щеше да прояви здрав разум, те да отметнат работа, т.е. да не се занимават с тази поръчка и на мен да ми спестят, или по-скоро на съпругата ми да спестят едно допълнително разкарване до офиса. В момента това е класически пример за това, че, нали, момчето не е нарушило никакво правило, само че създава излишна и допълнителна работа и за клиента си, и за себе си, за собствения си офис. И в този случай, естествено, че това правило има смисъл, за да предотврати злоупотреби, но тогава, когато има човек, който, нали, стотици пъти е влизал в този офис и той все още не го познава, се получава така, че според мен в този конкретен случай той ще свърши добре работата, въпреки че имаше колеги, които, нали, виждат по другите станции, нали, че няма шанс за някаква злоупотреба, но те не проявиха проактивност, съответно казах: окей, в момента и аз, момчето е пленник на правилата, съответно и аз ставам част от това нещо. Но замислете се, с най-добри намерения създавате правилата, те тръгват, те са само началото, обаче за това да могат хората да работят добре заедно. В един момент обаче със сигурност започват да пречат и със сигурност започват да пречат в случаите, в които оценявате представянето на хората по това дали са спазили правилата, а не по това дали са проявили здрав разум или дали са откликнали на нуждата на момента в тази променяща среда, в която работите, независимо дали има крайни клиенти, независимо дали имате само вътрешни клиенти или само с вашия екип вършите нещо спрямо, нали, просто за да обслужите вътрешните отдели във вашата компания. И с това искам да завърша. Какво е необходимо, за да разберете дали или по какъв начин да предотвратите това хората ви да станат пленници на правилата? Трябва да си отговорите на въпроса: искаме повече правила или искаме повече етика, морал и здрав разум? С повече правила може да в един момент да си навредите и да демотивирате хората. С повече здрав разум мисля, че не може да прекалите. По някакъв начин, ако стимулирате здравия разум и здравословното нарушаване на тези правила. И с това затварям епизод 375, пленници на правилата. Тук трябва да ви кажа, че през месец ноември ще има представяне на книгата Студент Душ за менеджери в Бургас, в Гранд Хотел Спа Приморец на 27 ноември вечерта, а на следващия ден, на 28 ноември, отново в Бургас, отново в същия хотел, ще има еднодневно обучение за ръководители на екипи. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!